Здравейте, аз съм Пламен, сервизния инженер на Рено. Продължаваме с нашия онлайн учител за покупка на автомобил втора употреба. Искам да спра вашето внимание на една от най-важните системи на автомобила – система за безопасност, а именно спирачната система. От нейното състояние зависи страшно много, дори и нашия живот. Прегледайте състоянието на спирачните дискове, спирачните апарати, накладки. Трябва да са в безупречно състояние. Наличието на такъв ръб е индикация за смяна или най-малкото за по-сериозна спортна експлоатация на автомобила. Не трябва да има следи от корозия, не трябва да има побитости по спирачния апарат. Но още по-важно, не трябва да има такива следи от износване върху спирачния диск. За съжаление, много често видими само от вътрешната страна. Този диск трябва да бъде сменен незабавно. Докато сме под автомобила, трябва да проверим състоянието на спирачните мъркучи. Един често подценяван елемент от автомобила. Не трябва да има напуквания, не трябва да има следи от допир и износване с другите детайли на автомобила. И последно, докато сме все още под автомобила, е хубаво да огледаме за наличието на следи от течове. В случая течове на масло от двигателя, от трансмисията, от охладителна система или от кормилната уредба. Това нещо може да ни спести много главоболие в бъдеще. Огледа за течове ще продължиме при отворен капак на двигателя в двигателния отсек. Обърнете особено внимание на всички гумени съединения и тяхното закрепване към двигателя и с помощните агрегати. Увлажняването и наличието дори и на незначителни на пръв поглед течове са предпоставка за сериозни ремонти и много пари. Ако не искате да имате подобни проблеми, Рено Оказион – автомобили с доказано минало и гарантирано бъдеще.